През 2018 година наблюдавахме рекордно високи цени на лавандуловото масло. Килограм от етеричната течност достигне рекордните 240-250 лева. Последва стремглаво увеличение на площите с лавандула най-вече в Добруджа. Две години след това пазарът започна да се балансира, но не в полза на производителите. Цените на лавандуловото масло през миналата година се свиха до 50-60 лева. Какво прогнозират експертите за тази година? Ще продължат ниските изкупни цени, цени, които са около и под себестойност. Вече може да се очаква по-сериозно свиване на площите с някои основни култури. Много е важно сектора да бъде поставен обаче на една здрава основа, с някаква степен на самоорганизация, защото вижда се, че няма смисъл и няма нужда да се чака на държавата да организира или да решава някакви проблеми. Бизнесът трябва да се ги решава сам и да изисква от държавата тогава, когато е необходимо някакви правила да бъдат наложени или да бъдат спазвани. По предварителни данни от Земеделското министерство, площите с лавандула вече намаляват. Високите български стандарти, които бяха застрашени през последните години от производство с ниско качество, от масла, които бяха с примеси. Има много проблеми, които според мен основно сектора може да бъде двигател за тяхното решаване. Експертът напомни, че обединение между производителите на етерично-маслени култури ще помогне за по-голяма предвидимост на пазара.